Какво прави Viva Credit добра компания? Лесно е да покажеш какво прави Viva Credit добра компания. Най-важното е, че нашата компания се грижи за нашите колеги. Ние предлагаме обширен социален пакет, който включва допълнително здравно осигуряване, различни придобивки, участие в вътрешни инициативи за подобряване на менталното и физическото здраве, забавни събития заедно, удовлетворяващи доброволчески програми и други ползи, които осигуряват спокойствието хората на Viva Credit и техните семейства. В Viva Credit ние вярваме в добрата мотивация и разработваме различни програми, в които не само разпознаваме успехите на нашите колеги, но и ги стимулираме да постигат по-високи цели. Това включва бонуси за отлична работа, награди, включване в новаторски и отговорни проекти и много други възможности за поощрение. Всеки знае ясно своя път в компанията и възможностите, които стоят пред него, стига да иска да се възползва. Професионалното развитие и растеж са много по-лесни, когато си наясно с всички стъпки и получаваш необходимата подкрепа. Ние се стремим да предоставим на хората среда и ресурсите, които са необходими, за да постигнат своите кариерни цели уверено. Инвестираме в обучения и вътрешни бизнес академии. Осигуряваме модерни и технологични обучения, които включват онлайн курсове, интерактивни видеа, различни тестове и групови програми и симулации с бизнес треньор. Твърдо вярваме, че постоянното обучение е ключът към успешна кариера и лична удовлетвореност на всеки. Така че, какво наистина прави Viva Credit добра компания? Отговорността, която носим към развитието на компетенциите и уменията на нашите колеги. Добрата мотивация и човечното и прозрачно отношение към всеки. Инвестирайки в себе си, ние инвестираме в бъдещето на компанията. И така растем заедно.